Хора, започваме с видео. Погледнете какво намерихме ние тримата. Компютър. Ама ще оходим, защото не работи. Дай. Ей. Тихо сега. Така, вижте, около нас има много красива чистота. Последно нас губа там. Но тя е нещо като Батман. Не да знам, някаква кола лечи, пада в този язовир. Значи, около нас природата изглежда много добре. Освен кабелите за електричество. Те малко я карат да изглежда сякаш, не знам, света вече има роботи и летящи коли. Пъти го в TikTok. Значи, сега, нека да ви кажа нещо интересно. Как ще го вземем? Остави го там. Хора, ако някой от вас има решение как да вземе този компютър, защото решиха буквално да го хвърлят. Наистина ще окача направо, публично го пускам това видео, да видите всички какви глупости правят моите приятели. Някой. Напишете в коментарите какво трябва да правим с този компютър, да го струшим или да го оставим в реката. Или просто като нормалните хора да го закараме до кофата за букука и просто да сме нормални хора, а не някакви, не знам, някакви престъпници. Това е всичко от нас. Чао, приятели!